Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Европа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с седмичното политическо предаване Реакция, копродукция на телевизия Европа и Институт за дясна политика. Вижте темите в днешния брой на предаването. Вечер в предаването Реакция ще бъдат обсъдени темите за свободата на словото и медиите в България и дали страната ни трябва да се присъедини към еврозоната. В следващите части на предаването разговорът ще продължи по въпроса дали може да се очаква размразяване на отношенията между Северна и Южна Корея и кои са консерваторите в съвременната десница. Започва днешния брой на Реакция. Събеседниците ни днес, доктор Мартин Табаков, председател на Института за дясна политика, Николай Облаков, издател на политическата и автор на политическата платформа Мисъл и икономистът Славчо Маринов. Господа, темата на седмицата, еврозоната, поне в България, беше организиран много голям форум, на който Институт за дясна политика участваше с модератора доктор Елена Тодорова и икономистът Кузман Илиев. На този форум бе постигнат консенсус, който стана повод и за ирония. Някои хора, които очевидно са противници на това България да се пристига в еврозоната, има и такива, казаха, че този консенсус е странен и плашещ. Други казват колко хубаво, че има теми, които са консенсусни. Трети казват какво всъщност е това. Четвърти казват къде сме тръгнали, еврото още не знае какво е, а ние бързаме да се присъединим към него. Каква е за момента вашата оценка, господин Маринов, може ли вие да започнете? Ами, накратко, този консенсус, който се наблюдава в момента по отношение на еврозоната от нашата политическа класа, много ми прилича на консенсусът сред републиканците и демократите в САЩ по отношение на държавните разходи. Едните говорят как трябвало да има повишени разходи за социални помощи, други за отбрана, но в крайна сметка, в крайна деня... Всички са за повишени разходи. Всички са за повишени разходи като цяло, да. И това е нещо много подобно. България, ако в момента, в който влезе в еврозоната, това изключително много ще овласи нашите политици, които, без значение кои са на власт, в посока облегчаване на тяхната фискална отговорност, т.е. ще могат да взимат много по-лесно заеми и съответно и да ги връщат, защото просто зад тези заеми вече ще стои Германия и цялата европейска икономика. Ние ще можем да вземем на същите разходи и същата доходност, която взема и Гърция. И това означава, че ние сме много застрашени от един гръцки сценарий. Ако веднага тръгнете да ме оборите, да, но сега вече нещата са други. Не е чак толкова лоша ситуацията. Истината е, че Гърция, как успя да натрупа изобщо толкова много дългове, един много важен елемент. Всичките си дългове, които бяха вземани от момента, в който влязоха в еврозоната до 2009 година, много голяма част от тях те ги маскираха като слапове, като финансови инструменти и така успяха да кажат, не, това не е дълг. Да изложат системата. Да, и така успяхме да ги изложим, да стъкмизираме цялата работа, да направим стъкмистика, докато изведнъж обявява финансовия министър 2009 година, когато икономиката им зацикля, вследствие на ударния много тежко гръцки туризъм и корабоплаване, два много силни гръцки сектора, които не се справят толкова добре като цяло по време на икономически застой и спадове, те трябваше да кажат, нашата икономика вече много зле към събираемостта и ние ще трябва да обявим 13-15% дефицит. И всички, когато разбират за това всички инвеститори, им вдигат супер много доходностите на пазарните нива на дълга и оттам нататък става един много така... Дълга стая невъзможно за обслужване. Да. Абсурдно невъзможно за обслужване и се оказа, че Гърция на практика фалирала и че без чужда помощ ще трябва да бъде спасена. Сега някой биха могли да кажа, добре, Германия обаче ги спаси в крайна сметка, ами и да и не. Защото в крайна сметка Германия им даде ни пари, но в крайна сметка сега, както виждаме, обикновения грък плаща много повече данъци, много по-зле положението там по отношение на редица социални сигурности, които държавата предоставя и като цял техния стандарт на живот беше много брутално ударен, точно от това, че... Реален ли е стандарт на живот, който е почивал върху заеми, върху 15-та заплата, великденска заплата, коледна заплата? Да, и това също е аргумент по принцип, но аз смея да твърдя, че нетно те бяха по-добре в времената, когато имаха своя собствена валута, дори ако това означава безконтролно и така... непрогнозирано печатане на пари от своя страна, което удря пък редовия гръцки гражданин. Това, което премиера каза на този форум обаче, е, че въпреки, че политическата класа и към момента има възможност да взима заеми, никой от партиите, управлявали след 1997 година, не го е правил. Което е безспорен факт, защото независимо какви са нивата и цената на този дълг, да, тя може да е по-висока за държава, която извън еврозоната и в някаква степен и по-рискова, но
политиците ни до сега са имали свободата да взимат дълг. Но не трябва да забравяме един много важен момент, защо са имали тази свобода и защо не са възползвали, защото ние де-факто в момента с валутния борд ние опираме във възможно най-добрата и най-близката система парична до златния стандарт, която има. Ние имаме паричната усмирителна риза, наречена борда. Нашата валута е фиксирана, нейния курс към еврото, което с малки изключения се движи относително стабилно последните 20 години. Не е като да кажа да има хиперинфлация, но от друга страна нашето правителство, за да поддържа този курс, то трябва да бъде много внимателно с харчовете си, да не допусне с прекомерните с харчове да допусне някой огромен отлив на капитали, които биха подкопали борда и съответно неговата възможност да поддържа това високо ниво, за да не стане като Великобритания в ERM2, която беше през 92 година. И точно поради тази причина те не могат да влязат в процедура някакви на свърхразходи и винаги, например, през последните 20 години, почти винаги, нашият дефицит винаги е бил по-малък от икономическия ни ръст. Затова се задържа това супер ниско дългово бреме, което поддържаме. И за мен това е най-доброто нещо, което може да очаква българският данъкоплатец. Една сигурност, че неговите спестявания няма да бъдат обезценени, затова имаме тези рекордни спестявания в банките. В крайна сметка. Хората обаче, бих си казал, и днес между другото един човек, който бъкил не разбира от икономика, беше разбирал, че НАТО в БГН значи номинал. Изключително много се забелява това. Значи претенцията да разбираш всичко е забележителна и всеки е способен да се зарази от този вирус. Но вие казвате, че левът до сега е бил бидейки вързан към еврото, зад него стои огромен паричен масив, който е еквивалент на златния стандарт. Той вие може да се сигури, че купувайки си левове български, те няма скорост да се обесценят заради нечи политически тъпизми. Но хората си казват, защо, какво е лошо да направим следващата крачка? Ние да сме самото евро. Защото премиера каза също и че финансовия министър, т.е. извинявам се, той каза, че нашата икономика така или иначе вече е твърде зависима от еврото. И по-добре ние сме да сме една от държавите вътре в еврозоната, която участва в взиманията на решенията, вместо да сме косвено зависими от решенията на някой друг, които така или иначе влияят върху стойността на еврото, за което пък нашата валута е вързана. Ами не е точно така, защото ние в момента, в който влезем в еврото, ние ще влезем също така и в процедурата на същите системни рискове, които това предполага. Докато в този момент, както сме, ние сме нещо като закотвени. Ние не сме на Титаник в този смисъл, ние в момента сме вързани към него. В момента, в който Титаник обаче потъне и курса на еврото пропадне, т.е. нашата валута де-факто, ако поддържим борда, трябва да пропадне с него. Така обаче, ако видим, че еврото почне да спада прекалено много спрямо световните валути, ако не стане, не дай си Боже, някоя хиперинфлация, някой financial meltdown, то тогава ние може просто да се отвържим от еврото и да влезем в друга руска лира. Само че това не е толкова просто и според мен ви довел до същия катаклизъм, без претенции да разбира от икономика, разбира се. Мисъл, тая теза, че не се притеснявайте, това, че хора, които не разбират икономика, си изказват не е нещо. Да. Той същия човек беше казал да живее в Бундесбанката, което в смисъл, да. Тая теза, че можем ние да си прескачам между коя валута сме вързани едва ли не всеки ден, според мен не е състоятелно, защото всяко едно такова прескачане е много по-тежко от това, от вероятността въобще еврото да се срине. Според има ли така вероятност изобщо? Мисля, че има и не е кой знае каква голяма някакси, че да коментираме прекалено дълбочина, но аз имам много сериозно нещо на ум за италианските банки, за техните огромни дългове и за това евентуално... Бих казал цяло южните страни. Южните страни, да. И в момента, в който Европейската централна банка реши да изплати техните дългове с печатане на още повече пари, то тогава всякакво доверие към еврото ще пропадне и ние реално ще пропаднем с него. А между другото, сега се сетих, че ако влезем в еврозоната, ние ще бъдем задължени като словаците да плащаме за злумите, да си го наречем правилно, на тези задлъжнели страни от Южна Европа, като Португалия, Италия и Испания. Защото, да припомня само 2011 година какво се случи, Словакия беше първо изключително против, защото те бяха тогава все още два пъти по-бедни от гърците. Но в края обаче, след около една година, як натиск по отношение на Европейската централна банка върху тях. Те в крайна сметка се съгласиха и вече имаха консенсус за спасителния пакет, за едно тяхно продължаване, но този спасителен пакет в крайна сметка довери до това правителство да падне. Гласоподателите бяха обидени изключително много това, че по-бедна страна
поддържа финансовото безразсъдство на една по-богата. И това на няколко случва, по-богати, да. На няколко по-богати. Не бих оставил Испания и Франция извън кръга на страните, които харчат доста щедро. Да, и това просто би се оприличало от нашето население като един вид съвременен колониализъм. Да ни вкарат нас, отговорните, за да плащаме за богат кръг. Какви времена доживяхме, господин Обаков? Финансово дисциплинирана България да е скептична заради влизането в еврото, защото че трябва да плаща, вижте, дълговете на Гърция, Италия, Испания, Португалия, Франция. На мен този пример много ми хареса, защото той всъщност изразява каква е същността на нещата, а тя не е икономическа, а е политическа. Акта на на взимане на еврото, в смисъл, абсолютно съм съгласен с всичките страхове, които нека ги изговорим, разбира се. Да, те са валидни. Заради това е действително, ние трябва да имаме някакъв инструмент, който да бъдем сигурни, че няма да бъде натрупан нов дълг, и това минава през съгласие между абсолютно всички политически субекти, и ние имаме нещо на ум, за да инициираме подобен меморандум. Тези, които имат значение, като че ли са постигнали това съгласие помежду си? Постигнали съгласие за влизане в еврото, но не и за бъдещите харчове. Мен до някъде ме успокоя това, че абсолютно всички политически партии, които са управлявали от приемането ни в еврозоната и преди това, не бързат с него, т.е. не чакат само да влезем, за да могат да изтеглят заемите. Но да се върна на това, че това е политическо решение. Господин Сергей Станишев, който аз не уважавам особено, но все пак той каза нещо много правилно. Ако не влезем сега в еврозоната, т.е. в ядрото на Евросъюза, в същността на Евросъюза, защото в крайна сметка той страните, така започва. Страните, които взимат решенията. Да. Като икономически субект, ние имаме опасността от това да останем в периферията или на втора скорост. Мисля, че това е далеч по-страшно от каквито и да е дългове, които напълно валидно, разбира се, но мисля, че далеч по-строго ще се наблюдава в момента. Опростявайки примера с един имот, който има своите граници, ние в момента сме на двора, но не сме вътре в къщата, където са големите играчи, които взимат решенията. Може да се каже и така. Най-малкото ние ще имаме глас при монетарна политика, колкото и малък и незначителен да изглежда, но това е нещо, което трябва да се случи според мен, и то не от икономически съображения, защото ние преките, не говорим тук за страховете, но преките икономически негативи или позитиви с въвеждането на борда и всъщност завързването Немската валута, после за еврото, ние вече сме ги преодолели. В смисъл, тези страхове, че едва ли не, или цените ще скочат огромно, или пък ние ще се, от друга страна, другия миг, да, че ние ще се радваме на някакво невероятно благоденствие, това са глупости, защото и двете няма да се случат. Влизането в еврото винаги създава някаква минимална първоначална инфлация, но това, че ще закръгват баничката от 47 стотинки на 50, не мисля, че е някакъв сериозен аргумент. Данните са такива, че максималната инфлация. Минимална първоначална, и то година-година и половина. Максималната инфлация от страните, които са приели еврото в последствие, мисля, че беше в Словакия точно, е 0,3% инфлация, което при условие, че нормалната инфлация за една държава в развитие е около 2%, това е абсолютно статистическа грешка, да не говорим, че държави като Португалия, ако не се лъжа отново, няма никаква допълнителна инфлация от приемането на еврото. Голямата политическа цел ли е това всъщност, която е причина за консенсуса, защото много хора казват, политическата класа е толкова консенсуса помежду си, тъй като и трябва нова голяма цел. При положение, че ние толкова рядко намираме консенсус вътре в рамките на Република България, аз не виждам защо трябва в един от редки случаи, когато има предпоставки за такъв, ние веднага... Да ми правим разбори, да ставаме съмнителни. Инстинкт, веднага го наричаме като нещо лошо, но през цялото време, действително, като ви слушах, се молех най-сетне, може би както и масово от нашите зрители, разговора да стане достъпен и разбираем. Ще се опитам да го направя по този начин. Значи, какво значи Европейски съюз? И всъщност Николай Обогов го загатна. А това означава членство в еврозоната и в Шенген. Всичко по-малко от това не е в реалния смисъл на думата. Не е пълноценно членство. Не е пълноценно, да. И в този смисъл, колкото и да е модерен този разговор за Европа на няколко скорости, каквато, например, е концепцията на френския президент Франсуа. Която е факт към днешната дата, нека си го кажа. И която обаче все още като че ли не се споделя
от Германия. Но на практика това държава, която е член като нас на Европейския съюз, но не участва в еврозоната и в Шенген, всъщност няма какво да си кажем, това всъщност е втората скорост вече на Европейския съюз. И затова няма как да не съм доволен от това, че по отношение именно на такива базови политики, които касаят нашата държава, все пак нашите политически партии са намерили зрелостта да го фиксират като цел, която не трябва да се партизира и на базата, която трябва да се прави политически пиар. Този консенсус се надявам, разбира се, се разширява в други посоки, но съм по-скоро скептичен. Да останем реалисти, да, това ни присъщо за нас. Аз малко на по-абстрактно ниво помня от преди 2007 година и преди това приемането в НАТО, че политическата енергия на българския народ беше действително вглъбена само в тая цел и смятам, че след това, доколкото има някакво разочарование от политиката и като цяло всичко се дължи точно на това, че ние нямаме някаква цел, към която да се стремим, някаква голяма цел. В смисъл, със сигурност влизането в монетарния съюз не може да бъде чак толкова огромна цел, колкото тези двете, но е нещо, към което трябва да стремим и този консенсус е действително някакъв лъч светлина. Политиците казват на всяка цена, там където се взимат решенията, на всяка цена веднага или възможно най-бързо в еврозоната и в Шенген, тъй като в противен случай ще останем в периферията на Европейския съюз. Формален политически член, който обаче не участва в взимането на всички решения и който рискува да остане олицетворение на така наречената втора скорост. Икономистите резонно казват, ще отворим вратата за повече риск, Европейската централна банка прави откровени щуроти, това е безспорен факт. Как се намира баланс между аргументите, които са еднакво силни и всички те почиват на фактология? Ние не можем чисто политически, колкото и да ни се иска, да изкривим истината, а тя е, че икономическите факти са такива, каквито са. Европейската централна банка генерира инфлация, печата пари в едни държави, за да плаща дълговете на други държави, натоварва и тях с инфлация респективно. В неизвестност на кой ще е следващия ръководител, не знаем какви ще са политиките на следващата Европейска комисия, която следващото лято след следващите европейски избори ще бъде избрана. Влизаме ли в конструкция, която е с, ако не неизвестно, то противоречиво бъдеще и може да обърка нашите планове на нашата икономика? Не бих казал. Аз лично смятам, че всичките ползи от еврото, да не забравяме пак всичко, че еврото за мен лично има само едно символично значение, но то в крайна сметка и това не е никак слабо съображение, то е форма на централизация. И лошото е, че е една много кофти форма на централизация, в която се намираме между чука и наковалнята. Еврото има изключително много, ще има изключително много лоши ефекти, то ги има, ако то не е съпроводено, нали, обща монетарна политика с обща фискална политика. Това означава общо европейско министерство на социалните работи, на финансите, на инфраструктурата, на отбраната, всичко. Да. И това на практика означава общ бюджет, който е много по-голям. Нали, не говорим за общ бюджет в смисъла на този общ бюджет преди 100 години, когато са били 2-5% от БВП. В съвременна нормална държава обикновена има бюджет 35-40-50% от своят БВП. Това означава целият де-факто финансов суверенитет, който имат сегашните европейски държави, да бъде предаден на Брюксел. И тук е въпросът да си отговорим. Това евро ние можем да го направим безвредно, така както примерно левът е безвреден или паундът е безвреден за Великобритания в някакъв смисъл, но готови ли сме да направим следващата стъпка? Аз за мен лично този отговор би трябвало да е не, защото всичките ползи, които това да имаш обща валута, които биха могли да съществуват, можем да си ги направим ние като унитарно на подходим към повече свобода, повече десни ценности в нашата икономика и другото нататък ще се уреди. Аз за мен винаги това е основната мантра, че винаги гледате дали давате повече власт на политиците спрямо народа, защото ако давате, и то практиката го е показала исторически, ако давате повече власт на политиците спрямо народа, вие винаги оставяте едни много големи рискове да се въртят и потенциални опасности. Това е малко като да ти оставят буркана с медът край тебе и ти да не го пипаш. Нещо такова се получава една ситуация. Защото след време съм сигурен, ако въведем еврото в крайна сметка,
ще се промени наратива покрай него. Ще кажат нашите политици, добре, ние вземе тези дългове, обаче го правим, за да има пари за полицаи, за лекари, за това, за това. И да не справим някакви иллюзии, България е страна, където всеки винаги иска пари. Винаги парите са малко за всичко. Да не си правим някакви иллюзии, всички страни по света, някой винаги някъде иска пари. Именно да, и всеки един... Непрестанно от политиците, ако може да не ги дава, но те от някъде да ги намерят. Точно, всеки един порив, някакъв такъв, който би бил против еврото и против тези вземания на дългове, след време те ще го обявят за безсърдечен или безчувствен този човек, въпреки че това са абсолютно резонни твърдения. И така в момента аз съм сигурен, тези 20 години, които имахме на относителна стабилност за нашата история, между другото, малко ни се така размекнаха сетивата и сега се пътат да ни продадат тази идея, докато сме заспали в това чувство на стабилност, което имаме. Заспали ли сме, защото има много гласове против борда, че борда е рестриктивен, че ограничава растежа? Борда, според мен, трябва да бъде абсолютно запазен до влизането в еврото. В смисъл, всяко дори споменаване на премахването му преди влизане, приемане в еврозоната, не в ERM2, а в еврозоната, трябва просто да бъде смачкано. Това би било безумие. Хората обаче някак си не забелязват инфлацията. Хората си казват, че инфлацията е следствие от някакви причини, които са даже извън атмосферата. Някъде в космоса нещо случи и се появява изведнъж някаква инфлация. Хората забравят, че инфлацията всъщност е дарък, налаган от политическата класа, тъй като, както и вие казахте, всички хора, не само България, и по света, професионални съсловия, синдикати, особено работещи в държавната сфера, те винаги искат повече пари. От друга страна, има срещу политици натиск да не взимат нов дълг. Как могат политиците да харчат повече без да взимат нов дълг? Като си напечатат пари, това генерира инфлация, която също ви бърка в джоба. Всеки месец, всяка година. Тя обезценява парите в джоба ви с няколко процента. Това е форма пак на косвен данък. От друга страна, ниската инфлация или дефлацията много лесно може да се превърне в дефлация и да спре растежа наистина. Отвързват ли се ръцете на нашата политическа класа, след като рано и късно, според мен неизбежно, ние станем част от еврото, не да взима дълг, не да намалява публичните разходи, а да започне да разполага с по-голям обем за сметка на генериране на инфлацията в нашата икономика? Това е добър въпрос. Конкретно за България в момента, значи, когато говорим за инфлация, трябва за мен е най-правилно да се придържаме към нейното класическо значение, което означава инфлиране, т.е. надуване на парите в обращение. А това, че цените в България, например, се покачват, както на последната конференция професор Гечев заяви как инфлацията в България била два пъти по-висока от тази в Европейския съюз и видиш ли заради това. Вие сте един от малкото хора, които обръщат внимание на нещата, които говори професор Гечев, за което ви поздравявам. Благодаря, за което. Забележително. И тогава той каза, че... Показва здрави нерви най-малкото. Да, левът едва ли не, че имал два пъти по-малка платежоспособност от еврото всъщност и той това го каза, видиш ли, защото реалният курс е реално към 4 към 1 бил. И той обаче не обръща внимание, че инфлацията всъщност според неговите очи е покачването на цените, а то цените в България се покачват, защото забогатяваме, защото една прическа вече струва под 10 лева в София, не може да намериш. Някъде струи 70 хиляди евро. Да, така е. Да, младост, примерно. Вижни са курсовете, да. Да. Но същевременно, като видим обаче колко много пари вече се влива в нашата страна и как цените на имоти се покачват, въпреки това, че сме в борд, то тогава ние виждаме, че е от супер голямо значение класическата дефиниция на инфлацията, в случая увеличението на парите в обращение. Но капитал, не защото кайдат. Политиците си печатат пари. Да, но това ще друго, бъдат ли те областени да увеличават политически паричния обем с политически мерки, а не защото той следва естествената логика на пазара. Нашият, след като влезем в еврозоната, паричен обем ще бъде решаван изцяло от ЕЦБ. И другия вариант, който могат да се повишат цените, и това за мен е хубавия вариант, ако влязат капитали от чужбина посредством внос, посредством привличане инвестиции и съответно с тези внесени капитали ние може да купуваме капитали, стоки и услуги от други страни, така че ние да се забогатяваме сами. Но български политик без волята и зричетата на Европейската централна банка, да може да колкото да и да овластен тук, няма да може да увеличава паричния обем с политически мерки. Но обаче ще може да привлича заеми и посредством тези заеми да вдига цените в България, ако те бъдат харчени тук. Това вече е отделното нещо. Прословото стимулиране на потреблението чрез изкуствено увеличаване на доходите. Да, точно. Тоест говорим все пак за повече дисциплина и контрол върху харченето, нали така? Основно да. Дисциплина, която не осъществяваме обаче ние. Точно ние ще осъществим реално. Въпросът е, че ние има начин това да го скрием, както и гърците показаха преди 10-20 години.
просто прибягваш до финансови инструменти. Европейската централна банка оперира с данни, които ние им предоставяме, т.е. ние можем да ги излъжем тук. А банковия съюз как е намесен в цялата тази ситуация с регулациите, защото ми струва, че той може да бъде добра спирачка пред подобни... И друг вид мониторинг, да. Все пък. Банковият съюз, може би в някакъв смисъл, замисълът му е да въведе повече прозрачност в това, но според мен лично той е нищо повече от един опит за централизиране на регулаторния механизъм в Европейския съюз, така че да бъдат хармонизирани регулаторните режими, да бъдат уеднаквени всичките и то най-вече регулации върху банките, т.е. България, ако пожелая да привлече повече банкови капитали с по-свободни регулаторни механизми, ние вече няма да може да го направим, така че това е атака върху едно от нашите конкурентни предимства, потенциални, ако ли още го нямаме. За всеки случай БНБ е против това, което е разбираемо, защото малко е конфликт на интереси, да им се изземват от тях суверенитета и функциите в тази държава, но в този случай бих могъл да съм съгласен с тях, че по-винаги, и то, ако си десен човек, винаги трябва да подкрепяш локализъм пред федерализма. Ако харесваш федерализацията и централизацията териториалната, за мен няма как да си десен човек и консерватор по никой критерий. Либертариански или десен. Влиза ли в сблъсък тук желанието за повече Европа с жертването на суверенитет, което лесно може да бъде продадено на хората? Ами това всъщност... Хубавия български лев отива в историята, който там един човек нарича номинал. Родната ни валута си заминава, ние вече нямаме наши пари, друг човек взима решенията, другата е Европейска централна банка. Лесно може да бъде продадено, е факт, това, че се жертва суверенитет. Име стои. Ясно, но в джоба си имате левове, все пак на тях е лъвът, изобщо ситуацията е друга. Да, ситуацията е много емоционална, обаче дали хората ще се вълнуват и дали няма да забравят сравнително бързо на това какво е изображението на български лев, ако всичко това бъде компенсирано с покачване на жизнения стандарт. Защото имам ли основание да считам, че ако влеземе в еврозоната, това рано или късно ще допринесе и за покачването на жизнения стандарт, включително чрез допълнително привличане на чуждестранни инвестиции. Затова казах още в първия си коментар, че това е само едната стъпка, другата е Шенген, защото и двете в крайна сметка като че ли кореспондира с това какъв е бизнес климата в дадена държава и съответно дали тя е член на тези две неща или не. И тогава си мисля, че когато си чуждестранен инвеститор особено, абсолютно и с право дискриминираш тези държави, които евентуално не са в тези общности. Преди прекъсването, да ви кажа, уважаеми зрители, в една много интересна книга «Българския външен дълг в годините 45-89», нейни автори са Даниел Вачков и Мартин Иванов. Вътре има един много интересен документ, стенограма от заседание на Министерски съвет 87 година, където управителите на Българска народна банка още тогава обясняват на другаря Живков, че са фалирали и че икономиката ни просто вече няма никакви пари, при което му предлагат да се опита по примера на комшиите ни гърци да извърши дългови финтове разни, на което другаря Живков им казва: вижте, ние тук народа може да го излъжим, но навън в чужбина знаят за всеки лев дълг, който взимаме. Всеки долар те там на запад го знаят, ние тях не можем да излъжим. Така че когато се говори за жертване на суверенитет и финансова дисциплина наложена извън границите на България, това не винаги е нещо лошо, така че да се надяваме, че поредната вълна от надигащ се популизъм, който пък също не е нещо непременно лошо, бъде овладяна в полза на трезвите решения, именно, че според мен политически, да, това е политическо решение, България трябва да е част от страните, които взимат решенията, а не част от страните, които се съобразяват с тях. Ще се видим след минути във втора част на реакция.